документирам тялото си преди бременността, 9 месеца бременна и сега. И по някаква причина си мислех, че ще съм от тия бременни майки, които качват 10 кг и една седмица след раждането изглежда така. Обаче със всеки месец ставах все по-гигантска и помня как с мъжа ми си мислихме: окей, няма на къде повече. И след като родих в болницата, исках да се видя, защото след като родиш, изведнъж всичката тази тежест пада и се чувстваш като фиданка. Та в стаята нямаше огледала и се записах с телефона. И тук искам да подчертая. Аз бях супер активна, ядох повече от нормалното, но не се тъпчех. Нямах гестационен диабет. Тялото ми просто реши да влезе в някакъв динозавър мод. Но аз бях твърдо решена, че ще си върна формата. То не бяха тренировки с бебето вкъщи, процедури, диети и нещата се случиха. Много важно за всички майки, които ще видят това. Може би най-ключовото през целия ми този процес е, че не е имало момент, в който аз да не се обичам. Обичах си отпуснатото шкембе, стрите и всички несъвършенства в пакета, които дойдоха, за да създам това прекрасно дете. И вярвам силно, че ключът към това да промениш себе си е да се обичаш във всичките си етапи. Защото в края на деня оставаш сама със себе си и трябва да си даваш тази любов, която искаш да получаваш. А как се промени ти покрай бременността? Кажи ми в коментарите, интересно ми е.